Здравейте и добре дошли обратно в моят YouTube канал. Казвам се Симона за тези от вас, които за първи път попадат на моя видео. И днес ще ви покажа последните си нови придобивки, които имам от, може би, последните 2 или 3 месеца. Без повече приказки, нека да започваме. Веднага започвам с, може би, най-екстравагантната покупка от всички тук. Това са едни блестящи парти обувки от марката H&M на супер така удобен, нисък, малък токса. Виждате колко е малък. Отпред са заострени, отзад са с такава каишка. Целите са в камъни, много красиви са и изобщо дори най-скучният аутфит според мен с тях би изглеждал едно ниво по-нагоре, че и повече. Така че струва си да ги погледнете. Бяха на намаление и мисля, че все още ги има в сайта. Другото са едни слънчеви очила, които със сигурност няма да ви предпазят от слънцето, но пък ако искате да изглеждате готино и фешън, това са подходящите очила за вас. Преминавам и към дрехите. Следващото нещо отново е от H&M. Забравих да спомена, че всичко от сайта, от марката съм си купувала от техният онлайн магазин. Не е било физически от магазина. Това е един комплект, който е в много готин между синьо и лилав цвят, преобладаващ каре. Това всъщност е една пола панталон. Отпред изглежда като пола, но всъщност е панталон, като къси панталонки е. Ето виждате как е отвътре. С цип и копче се закопчава. Много готин есенно-зимен костюм, сет, който освен всичкото останало и топли, защото има 60% вълна в състава си, което е доста добре. А горнището е като сако, с такава яка, дълъг ръкав. Мисля, че силуета на горнището е по-скоро прав. Има си и 2 джобчета. А отдолу всъщност съм сложила и една блуза, с която го взех с идея да ги нося заедно. Тя е в много красив тъмно лилав пътладжанен цвят с полуяка. Блузата е доста тънка, не прозира, но така през светлината може да видите ръката ми. Нищо особено, но много добро съчетание с двете неща и много добре си подхождат. Следващото нещо, каква изненада, отново имаме каре, дами и господа. Нещо, което гледах в сайта на H&M доста дълго време. Чудих се дали да си взема, по принцип си бях харесала друго карирано палто, в което преобладаваше оранжевия цвят, но беше на друга марка. Съответно, цената му беше, може би, 3 пъти по-висока от на това. Съвсем случайно видях, че това палто го пуснаха на намаление. Мисля, че беше по време на черният петък. Един тип, слагайте си неща, които сте си харесали в любими, така може да следите и когато артикулът е на намаление, да си го вземете, ако все още го искате. Това е едно много красиво, дълго палто в така синьо и кафяво каре. Не мога да ви го покажа достатъчно добре, но е дълго. Аз съм висока 1,75 м и на мен ми стига почти до глезените, което си е доста дълго палто, така че имайте го предвид, ако сте по-нисички от мен, може би това палто няма да е много подходящо за вас. Аз ще направя видео в TikTok, където ще облека и пробвам всички дрехи, така че може да ме последвате и там. Симона Мон Channel е също името ми и ще го видите в пълната му прелест. Материята му е полиестер, но смея да твърдя, че е доста добър полиестер, не се усеща ефтино в никакъв случай и е по-скоро оверсайз силует. Много ми харесва. Следващите две неща са малко по-скучни, но все пак ще ви ги покажа. И двете са от магазин Pepco. Едното е
спортно бюстие на марка, която мисля, че в България само в Пепко се продава. Не съм сигурна дали е изцяло тяхна марка или просто ги продават. Бекин, предполагам сте я срещали. Хареса ми, че самото бюстие е в много приятен лилав, много интересно лилаво цвят. Цената му беше намалена на 7,82 или 4 евро. И следващото нещо е един спортен панталон, отново на марката Бекин, който е в сив цвят, с ръб по средата, накрая завършва с широк кръчол, има и малка цепка. Той също беше намален на 8 лева и 80 стотинки. Харесва ми. Единствено ми се искаше да ми е малко по-дълъг поне, но заради височината ми явно няма как да стане. Едни боти от обувки БГ, които ще ви покажа набързо, защото вече съм носила няколко пъти и очевидно не са много чисти. Марката е Бадура. Аз имам и лофари от тази марка, от които останах изключително доволна. Затова, като видях тези, че бяха на намаление, реших да си ги поръчам. Много ми харесват като модел. Естествена кожа са. Единственото, което малко така ми беше по-странно, е, че кожата много лесно, още след първото или второто обуване, така се набръчка доста, но надявам се, ако е качествена кожа, предполагам, че няма начин да се скъса. И самата подметка отпред и в задната част, така една идея, малко по-бързо се износва, но може би просто се вглеждам прекалено много. Тук имат златен детайл, отзад изглеждат по този начин, на така висока дебела подметка са и като удобство мога да кажа, че са супер. Следващите неща, които ще ви покажа, всичките са закупувани от магазин CCC, като в конкретният магазин, в който аз ходих, абсолютно всичко беше намалено на минус 50%, независимо дали вече имаше червени етикети, беше намалено или не. Само условието беше сметката да бъде над 45 лева, така че важеше за обувки, аксесуари, чанти, за абсолютно всичко от магазина, стига сметката да е над 45 лева. Първото нещо, което си взех, са едни обувки на марката Nine West, модел, който предполагам всички знаете кой модел наподобява точно на коя известна друга марка. Аз имам подобен тип обувки в друг цвят и са по-ниски, изрязани са по-ниско долу. Исках да си взема и едни, които са в този цвят. Специално то е като мляко с какао, нещо между сиво и кафяво е за мен. Ето по този начин изглеждат. Така изглежда и подметката. Естествен велур са, като от вътрешната страна, виждате, са доста топли. Освен това са естествен материал и отвътре, което според мен е много хубаво и важно, защото много от този тип обувки ги правят от вътрешната страна с полиестерна подплата, което знаете запарва допълнително, а това е вълна, така че би трябвало, или поне би трябвало да е вълна, но със сигурност прочетох, че е естествен материал, така че би трябвало да са много добре на крака. Като сме на тема обувки, следващото нещо са едни маратонки на марката Reebok, отново от магазин CCC. Те ми излязоха, мисля, че 65 лева с намалението, което си беше супер цена за маратонки и като цяло за обувки. Изглеждат по този начин. В интерес на истината, това е модел, който дълго време съм си казвала, че точно тази маратонка няма как да си я купя, защото ми е толкова old fashion, че няма на къде повече. Само, че в момента е доста актуален и модерен модел и не знам дали, защото го виждам навсякъде или вече просто имам визии в главата си как може да се носи точно, за да изглежда готино. Много ми харесват, така че си взех. Ето по този начин изглеждат, с дупки са.
в, бих казала, бежово-кремов цвят и бордо. Ето така изглеждат. И между другото са доста удобни. Не съм ги носила още, но пък ги изпробвах и вкъщи така походих малко с тях. Така че сме да твърдя, че са окей. Следващите няколко артикула са на марката Hunter, която аз доста харесвам. Те са известни с техните гумени бутуши, но имат и аксесуари, разбира се, и чанти. Тези неща, едните чорапи не са за мен, но все пак ще ви ги покажа. Пакет от 3 бяха на цена от 17 лева, като върху тези 17 лева имаха 50% отстъпка, така че супер добре. Следващите са ето такива, с надпис в задната част, високи чорапи са, могат да се носят и върху клин. Цената им беше 21 лева, като наполовина след отстъпката. И другото, което си взех и исках така от доста време, е тази шапка, която е с много готин надпис отпред. Сега ще я сложа да видите. Ето така изглежда. И за да е идилията пълна, си взех и шала от същия комплект. Те се продават по-отделно, разбира се. Така че може да си ги купите и по-отделно. Шала е обемист, мек е. Накрая завършва с надписа, като е в два цвята и са супер готини като комплект според мен. Следващите неща не са за мен, но тъй като са тук, ще ви ги покажа така или иначе. Едното е спортна чанта на марката Roxy в много приятен пепел от рози цвят с дълга дръжка, която може да се регулира, черна, с непромокаеми ципове. Мисля, че и тя самата чанта си се води непромокаема. Изглежда не голяма, но според мен ще събира доста. Телефонът ми е много голям, пробвах, дори влиза в този предния джоб, което е супер. Имате си и един джоб отзад, така че доста симпатична спортна чанта. Колко детски артикула, които са за моя племенник. Ето такива обувчици, които са за домашни, за ясла, градина, за вкъщи, с лепки са на Пау Патрул, мисля. И още едни, които са почти същият модел, само че в друга разцветка. И едни супер сладурски маратончици на марката Спранди. Всичко е от CCC отново. Тези маратончици са много сладки, защото подметката им свети. И мисля, че това ги прави много атрактивни. Ето сега ще ви покажа. Така изглеждат, с лепки са. И в момента, в който се ударят, светят. Доста симпатично и интересно. Те излязоха, мисля, че на цена от 23 лева. Това беше всичко от мен, а сега отивайте в TikTok, за да гледате дрехите в действие. Чао!